колеги и приятел. Доскоро той сега звездата чак тюптен. Така сега ще играя танки. Моя профил. Ето, коледната промоция тук на танки. Сега не му пускам нещо. Това е пей. Не видях колко хора има. Не видях колко хора има в танки. Не видях колко хора има в танки, ама пак ще игра. Айде. Тук сега да видим дали един мой приятел Филип 7 Дарк ще играем. Да знаете, аз съм 3 квадрата. Ой, що? Какво е това? Това е моя профил. Аз не знах, че така мога да си го видя. Аз знам на другите. Аз знам на другите как да го виждам така, но на мен не знаех. Чекай малко. На един мой приятел в танки. Чакай малко. Добре, държа така. Ще да покажем. Да знаете, това е 2 точки. Там. Ето го, моя приятел Айофа. Пишете го в интернет, ще видите колко е добро. Ето той има на всичко последното. Ето казах ти, че има и това. И тези оръжия. Ето гледам от оръжието. Не. Да видим цветовете. Леле, какъв е той? Виж, ето има... Той е майче стоя. Кралският цвет, да, той е с него. Така е, колко такива има? 6000, 5000, 5000, леле, боже, Е как? Айофа, ти си мой приятел. Пиши мен, Спокойно. Така, ето видяхте ми танка какъв е, второто на оръжието, на смокито му, по-скоро. Ето тук играме мой приятел. Ето го, Мъра Олфа. Той е такъв измамник. И 1 квадрат. Ето го, Филип 7 Дарк. Само да намислят бързо като това един. Той игра на писти, където са много малки за мене. Той е по-малка значкава от мене, но все пак може да играем с него, но така просто не може. Той трябва да играе в моя писта и аз с него. Това по-голема от мене, аз съм Да, разбирам так. Така, сега влизам на... Чакайте малко, ще спрем малко за клипа.